Почистването с сух прах е форма на междинно почистване съгласно ENORM D2210. Този метод на почистване не може да се използва върху животинска кожа или килими с дълбок косъм. За да се намери правилният процес на почистване на различни текстилни повърхности в съответствие с ENORM D2210, е необходимо да се идентифицира килимът, по-специално да се разграничат различните влакна. Това е растително влакно, това е животинско влакно и това е синтетично влакно. С помощта на тестване с огън лесно могат да се разграничат различните видове влакна. Растителните влакна горят доста лесно, те тлеят и миришат на изгоряло дърво или хартия. Резултатът е белезникава пепел. Животинските влакна имат естествена защита от огън и дим, поради което не горят толкова лесно. Мирише на изгорял рог или на коса, а остатъците могат лесно да се разтрият между пръстите. Синтетичното влакно гори добре, влакното се топи, обикновено мирише на пластмаса или синтетичен материал. И след като влакното изтине, остава сферичен, твърд остатък. За да определите правилните методи за почистване, вижте подробната информация в нашето ръководство Reinigungstechnik, за да избегнете увреждане на килимите по време на почистването. При всички операции по почистване трябва да се спазват общи предпазни мерки и мерки за защита. В зависимост от средата и ако има деликатни повърхности, може да са ви необходими покриващ и залепващ маскиращ материал, подложка за улавяне на мръсотията, знак опасност от подхлъзване и необходимите лични предпазни средства като ръкавици, очила и предпазни обувки. Преди започване на каквато и да е дейност по почистване, трябва да се проверят повърхностите, върху които ще се работи, и съседните повърхности за евентуални предишни повреди и да се оценят потенциалните повреди. Всички отклонения трябва да бъдат документирани и докладвани на клиента, възложителя или ръководителя. За тази работа са необходими следните химикали: сух прах, студен спрей за отстраняване на дъвки и отделител за водоразтворими и разтворими петна. За да използвате оборудването и машините, ще ви трябват бели абсорбиращи кърпи, четки за почистване на килими, вертикална прахосмокачка и уред за почистване на килими. За отстраняване на дъвки дъвката се замразява шоково с студен спрей. След това с помощта на заоблената страна на лъжица или друг кръгъл предмет внимателно изтържете дъвката от влакната. За отстраняване на петна използвайте подходящото средство за отделяне или за водоразтворими, или за водонеразтворими петна и го нанесете внимателно с абсорбираща бяла кърпа с кръгови движения. След това килимът трябва да се почисти добре с прахосмокачка или в зависимост от влакната да се почисти с четка. Сухият прах за килими се нанася с ръкавици директно върху килима, а с почистващата машина за килими можете да работите върху влакната с надлъжни и напречни движения. След изтичане на времето за реакция или сушене от около 30-45 минути в зависимост от продукта, килимът трябва да се изчисти добре с прахосмокачка. За да се постигне оптимален външен вид, велорейните килими се довършват с прахосмокачка или четка за пот, за да се гарантира, че влакната лежат в една посока.